Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа Seat Leon 1.9 TDI 150 коня на трета предавка как се хапи гема. Ще видите един кратък acceleration. Изчакваме само да минем мостчето, да видим дали ще има коли. Ето, в момента съм на трета предавка. И бас с самолета, човек. Това не е възможно. Сега очаквайте. Какво ще очаквате? Очаквайте неочакването. Задавам му газ. Това е трета. Четвърта. Ето виждате на четвърта как бързо става